Много ясно, нали, какво трябва да се направи. Ама никой не обръща внимание на как да се помогне на тези хора, които вече са допуснали тази грешка. Една майка влиза в психология и я питат: вие знаете ли, че детето ви е употребил наркотици? Майката вика: да, знам. И какво? Какво мога да направя? То вярно, могат много неща да се направят. Мога да го изгоним като куче на улицата. Щом е наркоман, да се оправя. Ама ако сте на мястото на някой такъв човек, то лесно е да се говори, нали, отстрани. Обаче, кой би могъл да помогне на такъв човек? Какво прави полицията? Той, ако не е извършил престъпление, не можем да го задържим. Демек, това, че си употребил наркотици, не те прави, че си извършил престъпление. Къде е държавата в този момент? Какво могат да направят родителите, когато знаят, че детето е в двата крака в гьола и единственият вариант е да се дават пари по институции, да се ходи, но не всеки има тази възможност. В другите държави това нещо